Здрасти, банда! В днешното видео много бързо ще се опитам да ви споделя мой опит и мнение относно фотофорумите и всякакви други такива организирани събития. Първо, защо смятам, че са полезни? Второ, за кого смятам, че са полезни? И трето, аз лично кои харесвам най-много и къде съм ходил. Така, първо, смятам, че са полезни, защото за всички, които искат да се занимават с фотография, това са едни хем почивка, хем ваканция, хем възможност да се запознаеш с нова техника, с други хора, които се занимават със същото нещо, т.е. с други фотографи, любители или професионалисти, и да чуеш интересни неща за твоето хоби от лектори и от фирми, представящи техника. За кого смятам, че са полезни тези събития? За хора, които искат да развиват своето хоби, или за млади професионалисти, които не са сигурни къде точно се намират на пазара и искат да разберат хората, които предлагат подобни на техните услуги, какво точно и как точно предлагат и с какви проблеми се сблъскват. Защо ги разделям така? Защото двата основни фотофорума или фотографски форума или подобни събития в България са организирани или от фотофорум сайта и се казва Фотофорум Фест, или от Сдружението на българските сватбени фотографии и видеооператори, които правят два пъти в годината събития за членове и хора, които се занимават с подобни неща. Сега вече се разпростира малко там формата и почва да е в началото на годината само за фото и видео, свързано с сватби. В края на годината има и други тематики, които пак са полезни и интересни. Така че, ако вие сте любител фотограф или начинаещ млад фриленс фотограф, тези събития ще ви дадат доста информация и контакти, които са полезни за вас. Моят личен опит е, както следва, тръгнах с 6-7 поредни фотофорума, с една стабилна групичка от 5-6 човека, които си бяхме винаги заедно там. И тогава ситуацията е изключително забавна, защото не просто имаш приятели, с които отиваш на нещо и си говорите тези 2-3 дни само за техника и снимате и тествате и споделяте опит, а пък доста често има и организирани модели и локации за снимки, които са интересни и можеш да създадеш портфолио, което да ти е полезно в бъдеще. А и просто става купони, се запознаваш с нови готини снимащи хора. След това отидох с колегите, с които от време на време снимам сватби и други събития, на сватбения фест, и там имаше изключително много информация, която до ден днешен ми е полезна, особено в първите издания. На 2-3 отидох, след това направих една пауза от много години, в които и аз активно не снимах. И сега реших да си свира часовника, да видя какво правят колегите, преди да реша дали трябва да почна пак да снимам. И есента отидох отново. И честно казано, имаше интересни и полезни за мен неща. Най-малкото съм научил хората какво правят и съм си сверил часовника, нивото, което пазара очаква в момента какво е, аз мога ли да го предложа или не ставам, или ставам, или някакви такива неща. Така че това са основните причини, поради които според мен е полезно за всеки начинаещ фотограф или стартираш своята кариера фотограф да посети поне 1-2-3 такива събития, да опознае колегите, с които ще работи, да види в каква сфера той иска да се развива и да си отговори на някои въпроси или може би да си зададе някои въпроси, които доскоро не си е задавал. Ако това видео ви е било полезно, абонирайте се за канала и харесайте видеото, така за да може YouTube да разбере, че аз правя нещо, което от време на време става за нещо. А ако не, кажете ми в коментарите да си гледам работа. Това е за сега от мене. Чао и доскоро!